Работодателските организации се събират на спешна среща заради високите цени на тока. Целта е да се изработи единна позиция за кризата. Управляващите предприемат мерки мораториумът върху цените на тока да бъде отменен по-рано от заложения краен срок. В същото време от ГЕРБ определиха собственото си предложение за налагането му, като цитирам, глупаво. А шоковото поскъпване на цената на природния газ може да доведе до скок на цената на парното до 30%, прогнозират експерти. Анна Мария Конова следи темата и срещата на работодателите. Добър ден, Анна Мария, какво знаем, какво решиха? Здравейте, срещата приключи преди броени минути. Това, което стана ясно, е, че всички работодателски организации отново излизат с поредно отворено писмо, в което настояват да се срещнат с управляващите, среща на която да се обсъдят повишаващите се цени на енергоресурсите, заради които според бизнеса голяма част от фирмите са изложени пред фалити. Основното искане на работодателите, освен среща, да отпадне и въведеният праг за помощ към бизнеса от 30%. По думите му, той е неработещ. Както знаете, преди няколко седмици правителството предприе нова схема за компенсиране на бизнеса, според която до сега няма да се действа, както до сега, да се изплащат по 110 лева за мегаватт час изразходвана енергия, а компенсациите, които ще получава бизнеса, зависят от договорите на фирмите, за които те са се договорили да изкупуват електроенергия. Чуйте още. Когато няма това на компенсациите, българската индустрия ще расте и ще се развива. А ако този таван, който беше анонсиран, който беше обявен на правителственото заседание на 30 декември, остане, ще имаме спиране на предприятия, ще имаме безработица, ще имаме социално напрежение и обедняване на нацията. Дали ще има среща между бизнеса и властта, предстои да разберем. Все пак такава заявка съобщи министър-председателя преди няколко дни в ефира на Нова. Анна Мария Конова следи срещата на работодателите. Благодаря ти.